Според родителите, общината трябва да поеме отговорност, включително и финансова, ако иска да промени тенденциите в демографията. Според експертите се очаква демографската криза в България да се засили и населението на страната да спадне под 7 милиона души още през 2020 година. Затова родителите предлагат община Стара Загора да стимулира отглеждането на две деца в семейството, като осигури финансова помощ. За първо дете тя да бъде 500 лева, за второ 1000 и за трето и всяко следващо дете по 100 лева. Първо, двамата родители да са пълнолетни български граждани. Второто ни предложение е да имат задължително сключен граждански брак, нали, да не са в условия на съместно съжителство, са квартиранти и така нататък. Третото предложение, което е да имат и двамата минимум завършено средно образование. Четвъртото условие, на което трябва да отговарят, е да имат 5 години отседналост тук в град Стара Загора. Другото условие, на което трябва да отговарят, е поне един от двамата към датата на раждане на детето им да се води на работа в старозагорска фирма. Тъй като имаше коментар от родители, че е възможно хора, които са старозагорски граждани, но работят в други градове, да се възползват от съответната финансова помощ от общината. Другото изискване, което, нали, съответно, ако се водят на работа в някаква държавна структура, просто да се издаде служебна бележка, че работят в Старозагорски клон. Без значение дали е държавна структура или, нали, частна фирма с седалище в друг град. Другото условие, което е към 31.12. предходната година, да двамата родители да нямат задължение към общината, т.е. да са си платили данъците и към държавата. Родителите се надяват предложението им да срещне подкрепа в лицето на кмета и Общинския съвет на Стара Загора.